Когато говорим за престъпници, първо си мислим за възрастните, но дори сред децата има такива, които са нарушили закона, а някои от тях дори са по-страшни от много опасни престъпници. Нека да започнем с един престъпник, който постави необичайен рекорд. Той стана най-младият престъпник в историята. Получил доживотна присъда. Но колко години мислите, че е? На 16, 14 или може би 12? Всъщност дори по-млад. По това време той е бил само на 11 години. Страшно е дори да си представим какво е необходимо, за да получиш доживотна присъда на такава възраст. Джордан Браун. Това е името на момчето, извършил престъпление през 2009 година. Той искал да убие мащехата си и го е направил по доста брутален начин, докато тя спяла. След това Браун заминал за училище. По това време той е бил в 5-ти клас. Като е извършил престъплението, той веднага е отишъл в училище. Вече звучи диво, но той не е могъл да се измъкне от отговорността. На тази възраст никой не знае как да прикрие своите следи, а доказателствата са били очевидни. Браун бил арестуван и съдът решил да го съди като възрастен поради сериозността на престъплението. Ето защо той е получил доживотна присъда. Той обаче е успял да се измъкне. Браун излежал 9 години и е бил освободен. Изненадващо, но съдът все още не може да намери всички доказателства за участието на Браун в престъплението. Въпреки че полицията, след като го е арестувала, е била сигурна, че именно той е извършил престъплението. Може би наистина е станала някаква грешка и ние не знаем всички подробности за престъплението. Може би Браун наистина е невинен, но същото не може да се каже за Мери Бел, момичето, което често е наричано най-опасното дете в историята. Тя е родена през 1957 година от психично болна жена на име Бети Бел. Бети се е отнасяла ужасно с Мери и другите си деца, още от времето, когато са били малки. Стигнало се дори до там, че майка й се е опитвала да се отърви от Мери, оставяйки всичко това като нещастен случай. Това се отразило на психиката на Мери и на 10 годишна възраст тя е била не по-малко опасна от майка си. През 1968 година заради нея умират две малки деца. При едно от престъпленията й помага съседката и Норма. Истината излиза наяве много бързо и както Мери, така и Норма са обвинени в две убийства. През 1968 година Мери Бел е призната за виновна за двете убийства, със смекчаващо вината обстоятелства на ограничената отговорност. В крайна сметка Мери е осъдена на лишаване от свобода, вярна на принципите си. Тя не посреща смъртта си. Тя е излежала само 12 години зад решетките и е била освободена от затвора. И за да може да започне живота си на чисто, и били издадени документи на ново и е била осигурена пълна анонимност. Рядко се срещат деца, дори много опасни, затворени в затвора за дълъг период от време. Всъщност не рядко може да видите новинарски истории, в които деца са арестувани и лишени от свобода. Също може да се каже и за много възрастни хора. По различни причини към тях се отнасят снизходително. Не им дават дълги присъди, но има и изключения, като случая с мъж на име Бри Бихари. Представете си само, той е излязъл от затвора на 108 годишна възраст. Не са много хората, които доживяват до тази възраст, но да имаш такова дълголетие в затвора е нещо невиждано. Самият Бриджи е арестуван през 1987 година. Не бих искал да навлизам в подробности, само ще кажа, че е било престъпление от ревност и е било много жестоко. Самият процес е отнел много дълго време и са протекли 20 и повече години и едва през 2009 година е бил осъден на доживотен затвор. По това време той е на 106 години, но излежава само няколко години. Здравето му е започнало бързо да се влошава и съдът мъдро е решил да пусне стареца. Въпреки че не толкова отдавна е извършил престъпление, той така или иначе няма да направи нищо. Той е бил изнесен от съдебната зала на ръце, бил е напълно изтощен, вероятно е починал скоро след освобождението си. Всички тези гигантски присъди, рекордните доживотни присъди и всички тези неща са интересни. Ще говорим повече за това, но какво ще кажете за обратните ситуации? Говоря за много кратки присъди. Как мислите, колко време е продължила една такава рекордна присъда? Може би човекът е излежал няколко дни, един ден или няколко часа. Това още е дълго. Той е излежал точно една минута. Вероятно е изглеждало по този начин.
Такъв рекорд или антирекорд е поставен от Джо Манч през 1905 година. Като бъдещ войник, един ден се е напил и нарушил общественият ред и са го арестували. Първоначално щял да бъде затворен за един месец за това, че е пиян и нарушава обществения ред, но друг съдия, който поел делото, сметнал, че тези изцепки не стигат за такъв срок и че в същото време трябва да бъде наказан. Така че са го вкарали в килията за 60 секунди с чисто формална и демонстративна цел. Във всеки случай войникът не си бил взел поука. Година по-късно той отново се е напил, нападнал сержанта и се е наложил да използва оръжието си. Има един много по-скорошен случай, в който е замесен човек на име Шейн Дженкинс. През 2019 година той се е скарал с бившата си жена, избягал е заедно с любовницата си от къщата и е започнал да заплашва, че ще разбие прозореца с тухла. След това той се е върнал и е щупил прозореца не с тухла, а с метла. На мястото на инцидента е пристигнала полиция, но Дженкинс се отвърнал на удара и е избягал. За подобно нещо може да получите дълги години в затвора, но съдията бил любезен и е вкарал Шейн в килията само за 50 минути, но това е било само аванс. По-късно Дженкинс бил осъден на 80 часа поправителен труд, както и на 4 месеца затвор с 2 годишна условна присъда. Дори 4 месеца затвор не са най-малката присъда. Никой не иска да губи толкова много време, нали така? Но това е абсолютно нищо в сравнение с много дългите присъди и дори не говоря за 10, 20 или 30 години. Говоря за 70 години. Пол излежава точно толкова или почти толкова. През 1911 година, когато е на 17 години, той работи като чистач в хотел в Нью Йорк и решава да открадне нещо от един от богатите гости. Планът на Пол бил да го приспи, да го нокаутира и да открадне парите, но той не е успял да изчисли всички възможности и случайно е убил богаташа. И се е оказало, че той изобщо не е бил богат. Имал е само няколко долара в себе си. Това досие е довело до арест и 20 години затвор, така че защо му е още 50 години в затвора? Той ги прекарва в психиатрична клиника, след като е обявен за невменяем. През 70-те години отново са го върнали в затвора и дори му предложили предсрочно освобождаване, но престъпникът е живял в затвора толкова дълго, че е отказал предложението. Изкарал целият срок и е излязал на свобода през 1980 година. Общо в затвора той е прекарал почти 69 години, което е световен рекорд. Той така и не е успял да се впише в обществото, затова са го изпратили в старчески дом, където е изкарал остатъка от живота си. Имало още един престъпник и той е прекарал още повече време в затвора. Въпросният мъж бил Чарлз Форд, австралиец от френски происход. През 1903 година той е извършил убийство на възрастен мъж и също така е откраднал обувките му. По ирония на съдбата, кражбата, а не убийството го издават. Полицията го залавя, но първоначално дори не си помислят да го обвинят в убийство. Те просто са помислили, че Чарлз е скитник, но когато полицаите са намерили обувките, които имали специална шарка на подметките, те осъзнали всичко. Арестували са го и са го изправили пред съда. По време на съдебния процес Форд се държал неадекватно. Объркал се в своите собствени показания и е говорил пълни глупости. В резултат на това, вместо в затвора, престъпникът е бил изпратен в психиатрична болница. Почти 71 години той престоява зад стените на болницата и умира там. Изглежда, че 70 години би трябвало да са границата, тъй като това всъщност е цял живот в затвора. Но историята може да бъде изненадваща. Веднъж един човек е бил вкаран в затвора за срок, който е бил 100 пъти по-дълъг. Най-вероятно сега не знаете колко точно е това. 384 912 години е била рекордната присъда в историята. Какво би било необходимо, за да заслужиш това? Да довършите десетки души или да продавате незаконни вещества? Нито едно от двете. Достатъчно е да сте безкрупулен пощальон. Звучи толкова абсурдно, колкото и самият термин, но е вярно. Тази история се е случила на Гейбрал Марш. Испанският пощальон не е доставил пощите по начина, по който трябва да се доставят. Адресатите не винаги са я получавали. Кореспонденцията, която не му е харесвала, той просто я е игнорирал. В крайна сметка, той дори е започнал да ги унищожава. Освен това, Габриел е крал пари и банкови чекове от писмата. Когато ги откривал, в крайна сметка за няколко години не успява да връчи около 43 000 писма, откраднал е около 50 000 евро. За такова нещо определено човек трябва да влезе в затвора. Но защо да се дава такава абсурдна присъда? Всичко е свързано с испанското законодателство. Законът наказва умишленото подправяне на документи с 9 години затвор. Толкова са дали на Габриел за всяко писмо, което не е доставил. Но в крайна сметка пощальонът е помилван. Той излежава не 1000,
а 14 години. Платил глобата и е продължил живота си. Някои хора получават присъди от години, а други доживотни присъди. Изглежда, че дори една доживотна присъда е достатъчна за всеки. В края на краищата това означава, че човек ще срещне смъртта си в затвора. В някои държави се дават няколко доживотни присъди. Между другото, знаете ли защо? Няколко доживотни присъди означават, че дори престъпникът да бъде освободен предсрочно, следващата доживотна присъда ще започне да се отброява и така нататък. Така че щом престъпникът получи няколко доживотни присъди, няма как да излезе на свобода. Така се постъпва с високорисковите затворници. Така са постъпили, например, и с Тери Никълсън. Той и Тимати Маквей са извършили ужасно престъпление в Оклахома Сити през 1995 година. Резултатът са много жертви, разрушения и наранявания. Маквей скоро е бил екзекутиран, но Никълсън остава жив и до днес. Излежава своята присъда в най-строгия затвор на света – Флоренция, като получава 161 доживотни присъди. На всичкото отгоре получава 9300 години затвор без право на предсрочно освобождаване. Това е рекорд за най-много последователни доживотни присъди, издавани някога на човек. Никълсън няма шанс да излезе на свобода. Бягство от затвора, в който се намира, е невъзможно. До 2021 година Тери Никълсън споделя килия с няколко други опасни и известни престъпници, така че не е пренебрегнат от обществото. Но това не може да се каже за всички престъпници. Някои от тях са изключително опасни. Страхуват се да не загубят пред други хора. Точно това се е случило с Робърт Мозли. Колко опасен е този човек? За това свидетелства простият факт, че той е основният прототип на Ханибал Лектър. Британецът Мозли се отнася към този тип престъпници, които не се спрят пред нищо, дори пред затвора. На съвестта му лежат 4 съсипани живота и убийството, което Мозли е извършил зад стените на затвора. Това говори много. Нещо повече. Това не е било просто кавга или нещо подобно. Мозли изобщо не е имал конкретен мотив. Той просто е мразил хората и не е изпитвал и капка съжаление за своите жертви и е страдал от тежко психично разстройство. Той е възможно най-опасен не само за обществото, но и за хората като цяло, за да не сложи край на нечий живот. Преместен е в карцер, а достъпът до него е ограничен, така че сега дори не знаем как е изглеждал извършителя. Това, което знаем, е, че той изживява присъдата си в стъклен карцер под земята. По този начин не може да нарани никого. Мозли е в карцера от много дълго време. През януари тази година той е поставил рекорд по продължителност на престоя си в карцера. Престъпникът не е имал никакви социални контакти в продължение на около 45 години, което е повече от 16 400 дни. Както виждате, приятели, трябва да живеем един хубав и мирен начин на живот и да не се забъркваме в проблемите на чужди хора и винаги да бъдем добри както за нас, така и за околните. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Благодаря ви за отделеното време, благодаря ви за всеки един коментар и за всеки един лайк. Ако този видеоклип ви е харесал и ви е бил образователен и ценен, бих се радвал да се абонирате за моят канал с камбанка. Качвам от 2 до 3 видеоклипа всяка седмица. Благодаря ви за отделеното време, приятели. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!